След което ще имате думата за кратки въпроси. Ако може само да се представяте име и медия, и второто нещо е да си изключите звука на телефоните. Благодаря ви. Заповядайте, господин Тодоров, да представите новия футболист. Здравейте на всички. Днес подписахме с футболиста Стивън Обаян-Сънди. Той е роден на 17 септември 1988 година в Лагос, Нигерия. Сънди е играл в отбори като Валенсия, Осасуна, два сезона в Нумансия и последно последните 6 месеца е играл в израелския Сахнин. Има мачове за младежки испански отбор. Играл е с звезди като Хуан Мата и така другите известни звезди от неговото поколение. Договора с Сънди е за 2 години и половина и заплатата, която ще получава, това е тавана, който ние сме определили, 15 000. Това е, искам пред всички да му връча панелката. Да го поздравя за добре дошъл и се надявам с негова помощ ЦСКА да постигне успехи в първенството и за, дай Боже, и за евротурнирите. Това е. Hello everybody. I'm really glad to be here in Bulgaria, and mostly for a team like this, for CSK, to have my signature. You know, I'm really, really glad to be here. Много съм радостен, съм тук в България, да подпиша с ЦСКА. За мен беше така, това беше и моето желание, и наистина съм много радостен. Because last season I had an offer from a team in the first division here, so due to some circumstances things couldn't go well, but fortunately this season I am glad to belong to CSK. Имах оферта миналия сезон тук от отбор от първа дивизия, но поради различни обстоятелства това не се случи, но сега аз се радвам, че съм в ЦСКА. And sincerely speaking, for being here, I promise and I believe that I will definitely give all my best to put CSK back to the position they really belong to, because CSK has been an historical team in the world of football. Така обещавам да и вярвам, че ще дам всичко възможно от себе си, за да върна ЦСКА на мястото и на позицията, на която този отбор принадлежи исторически, този клуб. And lastly, I would say thank you for everyone that has been here to witness a day like this. And right now I'm eager and glad to meet my teammates in Greece. Още един път искам да благодаря, аз и преди малко го направих при ръководството, да благодаря на всички, които ме доведаха тук и преди да се присъединя към отбора в Гърция. And to crown it all, I also thank you, CSKA, the campioni. И накрая искам да кажа, CSKA шампиони, видяхте много значителния знак. Заповядайте, колеги. Това е спорта. Това е причината да се разделиш предишния клуб, не е Сахнин.
Because I have opportunity to demonstrate the quality that I can give here, because in Sakhalin the opportunity was not there, and due to circumstances that was behind the whole thing, so I have to like finalize my contract with them, and I see this is a new adventure for me to showcase what I can really do. Общо взето нивото на отбора там не му е харесал. Каза, че може много повече да даде и да вдигне нивото тук, и затова е избрал и този отбор, който според него е по-силен, а имал и някои други проблеми. Докъде? Yeah, because I believe in the history of CSK, it's a prestigious team, you know, it's a team that have won in the league for so many years, has been at the top of the football in Bulgaria and in the European football. So for me to come to a team like this, I believe it's a plus for me, and because it's a prestigious team for me. Понеже знам, да, и четах за историята, и не само тук, и в Европа ЦСКА има богата история. И общо взето каза за мен е престиж, въпрос на престиж да бъда тук, след като се запознах с всичко това. Мариан Мачи Христо Боански. Сгадна човек, че има оферта от български клуб, ми отзовем първа дивизия. Кой иска да каже, кога би било? Well, I'll say let us put the past to the past, and the present is the present, and the future is another thing. So presently, I'm in CSK Sofia, and I'm happy to be here. So what is at the past? Let's leave it for the past. Нека да оставим, което миналото си е минало, да оставим всичко в него. Настоящето сега съм тук в ЦСК, бъдещето е съвсем друго нещо. Други въпроси? Да, пак има. Знам, ти ме интереса на ЦСКА към него и познава ли се с някакъв бившите нигерийци, които играли ЦСКА като отбор? Yeah, really, when I got the option of coming to CSK was in, let's say, for like a month now, and it took me time to decide exactly what I really want. But when I look back, I thought about the team. As I said earlier, that it's a prestigious team. It's a team that every player I want to play, and I believe it's an opportunity that is given to me. And I didn't think twice any longer to take the opportunity. Преди около месец влезнахме в контакт с ЦСК. Веднага се замислих върху предложението, говорих с някои приближени мои хора и разбрах, че ще имам възможност за развитие и ето ме тук. Да. Последен въпрос към някакъв. Ивка пак се пъде. Well, yeah, the Bulgarian football to me, you know, is a team that is a country that is coming up, let me say, it's an European team that is coming up to meet up with the level of the Spanish league, you know, where we take a comparison with the Spanish league, though it's a country that is, you know, I would say, is coming up. And this is an opportunity, for example, like Ludogorets. Nobody knows this team. And look at them in the Champions League. Look at them in the UEFA. They are really doing good. And I believe it's something they should look out for the teams in Bulgaria, that they are not
They are not sleeping. They are also playing for one country that want to meet up to the level of Spain and all that country. Ще мога сега, ако мога да го следам по хронология, но нивото тук, което е на българския футбол, мисля, че ще го приближи повече към нивото на, за да може да достигне пак нивото на испанския шампионат. Каза за Лудогорец, виждате докъде стигнаха в УЕФА, така другите държави обръщат внимание и виждат, че тук в България футболните клубове не спят, а създават възможности и правят добри играчи. Да, Тонков, само последен въпрос, видях, че заповядайте. Притеснява ли се, че към него ще бъдат твърде големи очакванията, след като е играл в такива отбори, е имал допир с големи футболисти? И наясно ли е кой е най-големия съперник на ЦСКА в България и какво се изисква от него и от целия отбор в тези двубои? Отзад на ЦСКА си го питам. Yeah, I think it's always like this when we see a team playing the same capital of a country. Because I can remember when I was in the second division in Spain, Ejido, when they play against Almeria, there's a war against these two teams. And when we talk about CSK, you have the rival of Levski Sofia. You know, they are also in the capital. So it's always like this. But after the game, they are friends. So I don't see any war between them. I feel this is a game of football, and after the game, everybody's friend. Сега каза, когато играх в поле Ехидо в втора дивизия на Испания, Алмерия беше нашия градски съперник, както и тук Левски от София. И е нормално и тук и навсякъде е така. Градските съперници почти навсякъде са и така вечни съперници на отборите, но след мачовете, когато завършат мачовете, всички футболисти са приятели, така че никога не виждам нищо ненормално в това. Първият въпрос беше... Yeah, really, when I was in Spain, in Valencia, I have so many teammates. They are big names in football. Even when I was in the Spanish national team during the World Cup in 2007, I have Javi Garcia, who is in the Manchester City right now. Like Mata is in Chelsea right now. Even Williams, we exchange Jesse, you know. Things like this, you know, these are big players and these are players we talk about in the world of football this day, and you reckon with them. So I think one day, who knows, maybe one of the Sofia players is also there, maybe me, maybe a player, you know. Да, имах много именити съотборници в Валенсия и в национална отбор на Испания. Играх, чухте имената Хави Гарсия, Хуан Мата. Кой знае, може би някой ден и от София някой ще, от ЦСКА София някой ще играе в пак с такива големи имена. Може да съм аз, може да е някой друг. Колеги, благодаря ви, приятен ден. Иво, Иво, колега, айде седете малко.